Представяме ви най-новият модел на соларна лампа Dragon от 900 вата. Осигури си перфектна светлина през нощта с 0 лева за ток. Монтажът е изключително лесен, а стойката е включена в комплекта и наклона и се нагласи от вас. Дължината на цялата лампа със стойката е 50 см. Лампата има три режима на работа – да свети постоянно, само при движение или на 30% без движение и при движение лампата да ви осигури 100% светлина. Лампата е абсолютно автономна, през деня се зарежда, а вечер се включва автоматично. Попитай за количество и вземи своята отстъпка. Купи сега, количествата са ограничени.